предложи нещо, казва, аз току-що си го помислих. И това е чудесно. И е жалко, че всичко свършва точно сега. Ще ни е много мъчно. Помним всеки танц. Ако сега ме попитате дали си спомням с съчетанията си от световното първенство, да. Сега заставам и ги играе. Обръча е тук. На добър час и на Бянка. Дами и господа, еротичен танц избраха да изпълнят Бянка Панова и Светослав Василев. Пламени в ночи, я зажгу тебя. Только не молчи, только не молчи. Млечного пути, вечной ночи. Только для тебя, только для тебя, только для тебя. Только для тебя, только для тебя. Только для тебя. Только для тебя, только для тебя. Только для тебя, только для тебя. Только для тебя. Благодаря ви за аплодисментите. Скъпо, мило, драго жури. Какво мислите за финалния танц на Бянка Панова и на нейния партньор, извинявам се, госпожо Гигова? Ами какво очакваш, Митко, от мен? Аз нищо не очаквам от никой вече. Ами трябва да ти кажа, че моята оценка ще бъде максимална при всички случаи, защото за един такъв перфектен танц аз не мога да дам нещо друго. И не мога да го подценя в никакъв случай, защото с лекотата, с която те го изиграха, говори, че те твърде много са го тренирали, за да може да изглежда така перфектно и толкова изящно. Благодаря ви много, господин Агапил. Беше един много страстен танц, еротичен танц, много хубав танц, с много добра техника на всичко. И показахте още веднъж, че вие наистина заслужавате да сте тук на финала и заслужавате оценките на публика. Браво! Благодарим. Благодаря. Госпожо Маринова. Абсолютно многообразие на този талант. Спомнете си кокетката с кученцето, това мисля беше румбата. Спомнете си латиноамериканеца, доминиканец, предполага се в меренгето. Бянка беше там кавалерът, Светослав, дамата с разменени роли. Спомнете си япончето. Спомнете си тази кристално чиста българка в началото на шоуто тази вечер. Многообразие на таланта, чистота на линията, прецизност, един стремеж към съвършенство, което толкова рядко се постига. Ние употребихме всички суперлативи. Бянка, аз просто искам да ти пожелая никога да не се отказваш. Върви напред така, както вървиш през последните 20 години, каквото и да правиш. Благодаря много. Благодаря ви много, госпожо Раева.
Аз искам да благодаря на продуцентите, че все пак си позволиха в края на шоуто в една от нейните визитки да напомнят коя е Бянка Панова, защото ще се повторя, нито веднъж не си позволихме да говорим за нейните лични качества, така както за другите звезди. Това беше последният танц, това е последното, което ще кажа за нея и аз ще говоря. Защото аз съм от кухнята на художествената гимнастика и аз знам истините такива, каквито са в действителност, а не такива, каквито ги четете по вестниците и каквито се пишат и често са идеализирани. Преди 15 години, когато основах своя клуб, при мен дойде един френски журналист и ме попита коя е най-добрата голяма шампионка на България, най-силната. И въобще за златните момичета, аз му казах така, че България има уникални, невероятни златни момичета, с които трябва да се гордее, но има две, които според мен стоят над всички. И това са великата Мария Гигова, която е до мене и която е избрана за гимнастичка на века. И другата е съвършенната Бянка Панова. За мен това е най-съвършенната гимнастичка, която имаше България и която за нейно нещастие, но сега разбирам, че всъщност нейното космическо ДНК е респектиращо и тя го доказа сега, която имаше нещастието да не може да достигне до най-желания връх на всяка една гимнастичка, олимпийския медал. И беше единствената българска гимнастичка и до ден днешен, която беше готова да стане олимпийска шампионка. Титлата й беше отнета много преди да се състоят олимпийските игри. Разбира се, не от лошите руснаци, а от нас самите. Затова сега искрено се надявам, уважаеми зрители, да й дадете това, което тя заслужава. Няма значение дали ще станеш кралица на бала. Ти си най-добрата танцорка. Много ме трогна и я. Ти показа, възможно е да не станеш, защото хората не всички гласуват за това, кой танцува най-добре. Но аз съм убедена и вярвам, че всички вие, които сте пред екрана, дълбоко в себе си сте разбрали, че тя е най-добрата танцорка тук в Dancing Stars. Не отнемайте титлата, тя го заслужава. Поздравявам те, за мен беше чест и гордост да се завърнеш с гръм и трясък и да докажеш своя велик талант и на танцор. Благодаря. Благодаря ти, обичам те. Заповядайте при Елена. Елена, ти си. Ами, думите на Иляна и нас много ни развълнуваха. Драго, заслужава ли Бянка след тези думи на журито да вземе титлата? Елена, хора, аз много се забавлявах през този час и половина. Смях се, танцувах, но истината е, че тази вечер видях само танците на Бянка. Dancing Stars е предаване за танци и тази вечер човека, пред когото само стоях и гледах и дори настръхнах, се казва Бянка Панова и често съм чувал от журито да казват всички тази вечер са победители, всички са победители. Да, всички са победители, но големия победител в Dancing Stars 2 се нарича Бянка Панова. Благодаря ти много. Хайде да видим и оценките на журито. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Господин Агапио. 10! Госпожо Гигова. 10. Госпожо Раева. 10. Госпожо Маринова. 10. Максимална оценка 40. Тя се очаква